Господин Захариев! Господин Иван Захариев, здравейте, Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза Симеон Канайденова с изключително скандални твърдения спрямо вас. Не знам какво предизвика широката ви усмивка. Нищо верно няма, господин. Аз още нищо не съм казал, вие вече отричате. Пророчески заложби ли имате? Не. Аз ходих в полицията, да, и там съм дал. Тя твърди, че в продължение на 4 години многократно е била изнасилвана от вас. Тук в тази къща, както тя, така и 19-годишната и дъщеря, която е от друг мъж. Как мислите, че може така да доде видиш и да си изнасилва? Наистина, тя е била много пъти при мен. Да. Какво ви е свързало с нея? Ми как какво? Всичко хубаво. В вашите представи какво включва това всичко хубаво? Какво да ви кажа? Просто нищо верно няма това, което твърди. Аз и се чуда, защо толкова е развинте на фантазията. Развинте на фантазия ли имате? Не, нямам развинте на фантазия. Точно на оная вила. Ето тук, то се вижда. Снимайте го, ето тук долу, на тая пейка, ме изнасили първия път. Не се смей, защото така беше. След това влязохме вътре и заключи вратата там на оная стая и ми изкъса дънките. Не се прави на малумен. Няма да занимавам хората, защото аз си търся права. Първото изнасилване към колко часа беше? Беше ли светло или тъмно? Викахте ли за помощ? Светло беше през деня. Викахте ли за помощ? Ами да викаш, няма кой да те чуе. Оставете разсъждението ли ми кой да ви чуе. Викахте ли? Викала съм, но нямаше никой. Никой не ми дойде на помощ. Това е. Госпожа Найденова казва, че докато е държана тук в тази къща против волята й, е чула дъщеря й да вика за помощ в една от другите стаи. Впоследствие дори видяла нейната жилетка с капки кръв. Казва, че дъщеря й също е била многократно изнасилвана от вас. Искате да покажа нещо? Какво ще ме впечатлите? Нито вие ще ме впечатлите, нито аз ще ви впечатля. Ето, тук съм, да. Дъщерята на госпожа Найденова идвала ли тук в тази къща? Никога. Никога. Да. Бил ли сте интиме с дъщерята на никога. Госпожа Найденова? Никога. Сексуалните контакти с Симеонка Найденова с нейно желание и съгласие ли са се случвали? Естествено. Не е вярно. Тя също така казва, че вие сте я записвали и сте я шантажирали с тези записи. Аз съм спокоен, надявам се и вие. Да, ясно. Смятам скоро да дам обява във вестника. Не с... Това бонус. Съм го писала на госпожа контакти, Добрева. Потърсете, ето. Да. Потърсете Десислава Добрева. Работно време без прекъсване. Тя няма прекъсване. Темно аз. Колко пъти те помолих като човек да оставиш моята Деси. Намира заради теб, тя може да умре в деня, в който трябваш да отидем на преглед при доктор. Това е съобщение, което Симеонка Найденова ви е изпратила. Те колкото искате, виж, аз не ги четам, а специално тия се остане. Кога започна да ви пише щуротиите? Докато бяхте с нея, какви бяха отношенията ви? Много добри. И колко време продължиха добрите отношения? Колкото толкова. Някога така, така, ето вижте колко. Може ли да конкретизирате период от време? Не. Нещо смущава ли ви или? Нищо не ме смущава, бе. Така е. Госпожо Найденова, имахте ли връзка с Иван Захариев? Това не е връзка, то е просто принудително. Аз ви казвам, още от пътя, още отдолу, почна да ме дърпа, почна да ме целува. Подадохте ли сигнал в полицията или в прокуратурата? Да, подавала съм сигнал. Но госпожа Добрева, доколкото разбрах, нейният брат и нейният съпруг... Госпожа Добрева работи, по ваша информация, в Центъра за обществена подкрепа. Ня намесвайте в случая нея. Подадохте ли сигнал в полиция, в прокуратурата? Именно те са органите, които трябва да установят има ли престъпление от общ характер. Да, разбира се, подавала съм сигнал. Ето, биха, после насилие за полицай говори. Ето. Някаква фикс идея, свързана с изнасилване ли? Намирате. Ето, това, тя го пише, тя ми праща. Обичахте ли си или само просто се употребявахте сексуално? То за него това не съществува. Думата любов не съществува. За него всичко е само секс. Секс и пари. Това е. Той така е свикнал и с всичките си връзки, които е имал преди мен и след мен,
Точно така. Може ли да конкретизирате бройката на насилствените сексуални контакти? Ми, не мога да кажа точно. Приблизително? Ми, имало е доста, да. Колко доста? Може би около 10-20, не знам. Него трябва да го попитате това. Е, хубаво. Защо него трябва да го питам? Нали вие сте жертвата на сексуалното престъпление? Аз съм една от жертвите. Защото да, аз не съм единствената жертва. Другата жертва е моята дъщеря. Ето виж как се изнизва. Виждам, че очите са ви зачервени, явно употребявате алкохол. Възможно ли е тези неща, теоретично, ако са се случвали, да са под влияние на алкохол и да нямате спомен? Глупости, нека. Не съм дете, бе, господин. Как да не успомен? Как си обяснявате тогава тези скандални обвинения спрямо вас? Обяснявам си ги, защото тя иска пари. Тя търси пари от всякъде. Тя не може да свърти един лев. Има ли 5 лева, тя ги харчи. Тя е просто... Госпожа Найденова каза, че така е започнало вашето запознанство. Тя ви искала 10 лева на заем. Вие сте казали, че не искате да ви връща парите, а да ви се отплати в натура, нали? Правилно схванах. Така беше, да. Точно така беше. Аз имам и свидетели, които ще го докажат това. Но, госпожо Найденова, първото изнасилване казахте, че се е случило тук, на тази маса. Точно там, на тая маса, той ме изнасили първия път. Но, господин Захарев, как ви доведе до тук? Ами, вижте сега, аз с него се разбрах да се видим на автогарата, за да мога да му върна тия 10 лева, които той ми беше дал на заем. Видяхме се. Той беше явно попинал, както и сега, както виждате, той лъха отдалече на алкохол. И видяхме... Защо ви трябваше да идвате тук в тази къща? Това ми е въпроса. Ами защото, вижте сега, той ме дръпна на автогарата, ме дръпна и почти на сила ме качи на рейса. Нямаше автогарата от тук на какво разстояние? Ами, може би на 10 км. Говоря... През тези 10 км вие се разминавате с хора, може да викнете за помощ. Казахте, че през деня се е случило. Няма как да викна за помощ, защото аз седнах, той ме набута просто вътре в рейса. Е, нали има други хора в автобуса, как? Исках да сляза, но той няма как да мине. Не е необходимо да слизате, може да викнете за помощ. Няма кой да ти помогне. Те го познават там и... Няма как да... Не сте убедителна. Не съм сигурно, но е точно така. Точно така. Той каза ли ви къде ще ви води? Ми, каза ми, че ще дойдем до тук, до вилата му. Какво ще правите тук, във вилата? Какво ще правим тук? Еми да дойдеш да видиш къде живея. Той много пъти ме е канял преди това да идвам тук на гости при него, но аз се отказвам и сега си намирам причина да не идвам тук. Защото знаех какво ще се случи. Но точно във въпросния ден той така рязко ме дръпна, че нямах просто начин да извикам. Нямах време просто. Защото той ме набути и рейса тръгна. Но не ви е набутал в багажник на автомобил, а в автобус на градския транспорт. Слизате от автобуса, продължавате да вървите пеша, минавате голямо разстояние. Да. Съпротивлявахте ли се? Естествено. Още самото начало там откъм вече от асфалта, като дояхме насам, той почна да ме дърпа, да ме целува, да ме пригръща. Комшиите тук са го видяли, са снимали всичко тук и самото изнасилване, къде е било тук на пейката. Всичко са заснели. Има го вече в полицията. Добре. Няма на вас смешно. Продължава да ви е смешно. Правихте ли секс на пейката? Правил съм насякъде. И се чудо, просто пари ли взимате, пари ли ще дадете за цялата тази работа, нещо си намирате работа, да ви знам. Еми... Нито взимаме пари, нито даваме пари на участниците. Така, този въпрос не трябва да буди съмнение у вас. С Симеонка, имали ли сте сексуален контакт тук на пейката? Значи, ето вилата, видяхте, винаги. Пита ви за пейката. Случва ли се? На пейката, да. Насякъде се е случвало с нея, просто тя е... Какво означава насякъде? Къде са другите места? Ето тук вилата. Къде работех там долу в града. Ей, кажи ме, говори, бе. Какво да говоря? Аз това още самото начало. Аз не съм за теб човек. Аз имам големи деца, имам внуци. Търси си друга жена. Ти постоянно ми се обаждаш. Колко сим карти съм сменила заради теб. И колко му уби съм... Как успяхте да се отървете накрая от него? Защото се обадих на полицията и аз имам един братовчет, който работи тук в нашата полиция.
Казва се Павлин Караколев, може да го потърсите. Защо не му се обадихте след първото изнасилване, а чакахте цели 4 години? Защото не знаех, че сме братовчеди и не знаех, че той работи. Добре, не знаехте, че сте братовчеди. Господин Захариев, Симеонка Найденова казва, че в резултат на едно от изнасилванията е забременяла и родила дете от вас, което вече е на 4 годишна възраст и е дадено за осиновяване. Ма къде е това, бе? Дай го тук, аз ще си го гледам, бе. Къде? От мен ли разбрахте, че сте станал баща? Ми от вас, ми от кой? Знае ли господин Захариев, че сте родили от него? Разбира се, аз още когато дойдох тук от Пловдив, когато се прибрах и след няколко дена дойдох и му казах, той ме гледа, ма верно ли има, що ли, кво ли, прави се на ут. Си вземете детето. Ма веднага си го взимам. Състояни ли сте да се грижите за него? Ма състояние съм е, как бе, аз... Хубава, лоша, това е. Аз работя, пенсионер съм. Как мен си гледам, мога да гледам още един човек. Като гледам във вилата, кърфица няма къде да хвърлиш и да падне. Толкова е претрупано. Да, претрупано, около това. Мен не ми пречи. Раздавате го бухем. Бухем да бухем. Обичате живота като чили, нали? Еми, вие не го ли обичате? В случай, вие сте по-интересен за аудиторията. Защо? Вие ми задавате първи въпрос, аз не. Вие не го ли обичате живота? Кой не го обича живота? По различен начин явно го възприемаме и го обичаме живота. Е така, има една приказка. Защото... Сега смятате, че Симеонка не е добре. Докато си мешахте капите в продължение на 4 години, имаше ли такава индикация? Такива сигнали даваше ли? Не даваше никой такива. Спряхте да правите секс и тя се побърка. Имам такова чувство. Да, не знам, може и да греша, но това си е мое мнение. Бай, Ване, бе тука вика на твоята приятелка да шряя при мен. Той ме тука сега гледа овце. Вика ми, добре. Вика, какво да я правим? Вика ми, правете каквото искате, защо изляла. Вика, ме хранете. Аз си се обадих, викам така и така. Какво трябва да знаем за дъщерята на Симеонка? Еми, ходеше по пътищата нагоре, надолу, да, както сега не... Да, събличала се, нали... Това са ми казвали. И както и да, аз си се обадих. Вика ми, така и така, дъщерята ти е... Ми къде е? Викам, на саята е. Ми дай свалът. И ти на другия ден се е свалил и си е завели дома. Ми на другия ден ли? Тя е била при теб, бе. Глупост. Точно така е било. Какво си мислиш? Да си Саба е толкова малумната, не знае да ми кажа. И тук е била, и тук сте я изнасилвали. Госпожо Найденова, нека влезем и да ми покажете къде дъщеря ви е била изнасилвана. Ами ето там навътре има една пружина. То всъщност не е легло, ми е само пружина. И предполагам, че най-вероятно там се я връхва и там се я изнасилва. Тази пружина ли визират? Ами да, най-вероятно е там. Значи аз един ден минавам по край къщата на моите дъщери и виждам моята по-малката ми внучка. Тя има две дъщери, едната по-малката. Излиза от тях и викам, къде тръгна? И тя вика, ми мама и дядо Иван са вкъщи. Вика, и мен ме изгониха на улицата. При което аз останах така втрещена и викам, как може такова нещо? Накарах я момичето да се обади на майка си и викам, Нино, как не те е срам, ти си омъжена жена, да гониш детето на улицата. Дъщеря ви признали, че е правила секс с господин Захариев? Разбира се, ние се карахме един ден, отидох пред нея да се разберем с нея и да й кажа, че това, което върши, не е редно. Госпожо Найденова, той е бил интимен с вас и с колко от дъщерите ви, защото не спирате да ми изненадвате? Ами не спирам да ви изненадвам, защото и тая малката дъщеря, и тя е имала интимни отношения. Аз лично съм го виждала как обикаля с колелото покрай тяхната къща и някакви чанти с подаръци и подаде тогава на Нина. Нина се показа на балкона и той се обади. Понеже ме потопихте в ниските си страсти, до тук преброих две дъщери ваши, с които той е бил интимен. Нали така? Еми поне да. Да. Поне? Поне с тия двете. Не знам с другите, дето... А колко още други имате, с които подозирате? Ами не знам, имам една по-голяма, която е 89-та година родена, а другата е 90 и... Какво толкова му харесват? Нищо не му харесвам. Абсолютно... Дъщерите ви? Хайде, вас ви изнасилва и тях изнасилва. Ами не знам за тях, не мога да кажа как е било и що е било. Не съм била свидетел, не мога да го твърда със сигурност.
Успокойте, че това не се е случвало. Ама как да успокоя? Успокойте е вие, вие сте довели. Да, но вие сте си мешали капите. Ами, да. Така че вашите думи биха имали по-голяма тежест. Да ви кача на рейса и да дойдете тук до колоните не веднъж, не два пъти, сутрин 7:30 има рейс от града. Смятате, че се е случвало доброволно? Значи, след като идва 7:30, лови рейса от града, идва тук, седи цял ден и си тръгва вечерта. Как? Защо идваше при вас? За пари, за ядене, за секс? Значи съм дал 10-20 лева, това не са нищо. И все пак всеки иска да яде хляб. Любовните ласки са и харесвали? Най-вероятно, така си мисля. Какво искате от Иван Захариев? Най-малкото искам да се обадя на неговата приятелка, госпожа Десислава Добрева, и да се разберат там как ще ми върна детето. Аз имам свидетел, свидетелка всъщност, 20 500 лева, как ги изтеглям аз и му ги давам на него. Да. Това е нещо ново за мен. Защо му дадохте тези пари? За да купим апартамент, когато бях бременна с детето, за да купим... Да купите апартамент на насилника си. На човек, който ви е изнасилва в продължение 4 години, вие искате да се погрижите за него. Мисля, когато аз забременях вече и станах така, че нямаше как да го махна детето вече, защото останах в голям месец, нямах и средствата за да го махна. Аз му предложих да ми даде пари за... Не намерихте пари за аборт, да. Намерихте 20 000 лева за апартамент. Това, Взимал ли сте 20 000 лева от госпожа Найденова? 20 000 лева, знаете, колко пари са? Аз през живота си не съм виждал толкова и съм работил до завчера. Защото ме принуждаваше. Кажи го истината. Защото ме снимаше тук гола. Гола си ме снимал колко пъти. Долу в банята си ме снимал гола. И тук горе. Колко пъти. Кога с сутиен, кога без сутиен. Възразявате ли да проверя снимките на компютъра ви? Не. Добре. С ваше разрешение ще го направя. Господин Захариев, няма порно снимки в компютъра ви. Не, възгледима. Остави ви да се убедите. За същото. Няма не защото сте ги изтрили, а просто защото не сте снимали Симеонка. Аз нито мога да работя с него, нито нищо. Не мога да се стърпи и да не ви попитам някога, чистили ли сте тази къща? Да, много пъти. Хубав ден ви пожелавам. Благодаря на вас. Това е, което го намерих случайно. Не се надявай, че ще дойда вече на вилата. Знам, че не ме искаш. Остави ме, не ме търси. Остани с онава като ти роди дете и не ме търси, Симонка. Ето. Че вашата любов по-интересна от тази на Яворов и Лора? Симеонка, това писмо от вас ли е писано? Може ли да мина сега? Да, да. Това е... Едно... Не се надявай, че ще дойда вече на вилата. Знам, че не ме искаш. Остави ме, не ме търси. Остани с оная К. Да, да. А, дето ти роди дете и не ме търси. Ами... Да. Изнасилвана жена не пише такива писма. Вижте сега, последния, ние много пъти се делихме с него и много пъти се събирахме. Аз най-вече заради това, заради идеята, нали, детето да мога да си го взема и всъщност да не расте без баща, защото аз... Две деца съм отгледала така без баща и знам какво е за една майка да гледа, нали, деца без... Общо колко деца имате? 6. От колко мъже? От 4, всъщност с той е четвъртия. Шест деца от 4 мъже. Това запомних последно, но още много други неща са ми в главата, както и на вас. Сигурна съм, ще продължим с коментарите след малко. Но има други важни неща, които трябва да изясним. Симонка твърди, че Десислава Добрева се представила за нейна сестра. Явно другата любовница. Разбирате ли сега? Навързвате ли случая? Така че тази жена се представила за нейна сестра и така взела детето й от родилния дом преди 4 години. Вижте позицията на ответницата. Госпожа Десислава Добрева, здравейте. Жоро Игнатов съм от съдебен спор.
Познавате Симеонка Найденова. Тя твърди, че сте откраднали нейното 4-годишно дете непосредствено след раждането от болницата. 4-годишно? Точно така. Мистър Сенко? Не знам, аз с госпожа Симеонка Найденова нямам абсолютно никакви взаимоотношения, освен служебни. А с нейното дете? Дъщеря, която в момента, доколкото разбрах от социалните, е настанена в психиатрия, е бременна. Дъщеря е бременна в 9-я месец, точно така. Но упрека и към вас е, че сте откраднали детето и което тя е родила от Иван Захариев. Преди 4 години. Да. Извинявам се много, но аз работя тук в Панагюрище. В Център за обществена подкрепа. Аз тогава не съм я познавала. Абсолютно. Защо твърдите, че госпожа Добрева ви е откраднала детето? Защото това е самата истина. Даже ние преди няколко дена тя ме заплаши лично. Беше с нейната колежка. Да, подам жалба в полицията. Да. За тормоз. От твоя страна психически тормоз. Ми как какъв? Пишеш на твоята стена във Фейсбук текстове с невярно съдържание, намесваш хора. На, не знам, Петя Бутовска, аз дори не я знам коя е. Хора от някакъв от болницата. Госпожо Добрева, госпожа Найденова казва, че след като е родила, вие сте отишли в болницата и сте се представили за нейна сестра и по този начин сте взели детето. Пуска се жалба. Това са абсолютни глупости. Аз за първи път госпожа Найденова съм е видяла преди 2 или 3 години, когато беше изпратена дъщеря и с направлението да закрива на детето. Нищо. Знаете ли, преди 4 години тя да е раждала? Не, нямам такава информация. Но доколкото разбрах, в отдел закрива на детето казала, че това е станало тази година май месец. В личната стена на нейния си профил във Фейсбук пише, че е преди 3 години, така че аз нямам повече какво да кажа. Трябва да се освидетелства, психиатър да посети, психолог друг. Аз съм съпруг. А вие защо поставате диагнози? Не поставям. Трябва да посети експертиза, като има и тогава. Това е моят съпруг в момента просто да е ядосане, защото това е... За първи път ли чувате тези скандални обвинения? Първи път тя погледа я само на еврет. Къде е сега вашето дете? При нея. Тя да каже. Има си жалба към полицията, оттам нататък органите си предприемат действия. Еми ще предприемат действия, аз ти казвам, че няма да останат нещата така.